Добър вечер, дами и господа. Казвам се Пламен Бочев. Благодаря ви, че сте тук. Темата, която ще ви представя, е свързана с материалното ни дете, нашия дом. Ще ви разкажа за възможностите, които предлагат дървените сгубяви къщи и вероятно ще променя мечтите ви за изграждането на собствен дом. Но човек с природно заложен инстинкт да създаде дом. Казва, че домът е моят крепост. Дървените сгубени къщи дават чудесна възможност на техните бъдещи собственици да влияят на почти всички аспекти от дизайн на тяхната къща мечта. Но вижте какво всъщност представлява сгубената дървена къща. За разлика от кухнените къщи, които разчитат на стоманобетон за ярост и устойчивост, тези къщи са създадени от леки дърва и тези къщи разчитат на дървените колони, за да осигурят тяхната конструктивна стабилност. Покривът е винаги скатан с каменни плочи или керамини. Външните огради стени и вътрешните прегради стени са съставени от леки дървени мостове. Но всъщност какви материали, освен дърво, се използват при изграждането на дървените къщи? Това са ОСБ плоскости, битумни керамиди, каменна вата, гипсокартон и гипсмаса. Фасадните мазилки могат да бъдат различни, разнообразни и те не са приятели с ползваните материали. Завършекът може да бъде минерална мазилка, дървена обшивка, каменна облицовка или панел. Дървените къщи имат редица предимства. На първо място те са с изключителна устойчивост на земетръси. На лице са множество малки сглобки, вместо малко нагоре, големи сглобки. И по този начин, в случай на земетръс, ако някакъв съединение му падне, неговите съседи могат да поемат неговия дял. Също така, дървените къщи имат и други предимства пред фасадните тежки сгради. На първо място, дървеният материал е не хигроскопичен. Дървото не пренася влагата, затова усещането на сградата е някак по-уютно, по-сухо и по-чисто. Също така, при строителството си, дървените сгради се строят сухо. Също така, тези сгради се строят и по-бързо, защото материалите се изготвят предварително спрямо времената на къща и по този начин се поставят готови на мястото на строеж. Дървените сгради къщи също така са и с висока екологичност. Висока екологичност, защото от гледна точка на опазване на околната среда, те използват по-малко материали. Друго предимство, което никак не е за оценяване, е уюта и комфорта на сгубяваните дървени къщи. При правилно проектиране и изграждане се получава така наречената суха стена. Това означава, че се елиминира конденсът в помещението, както и водните пари в конструкцията. И има едно предимство, което не мога да го изпусна. Това е тяхната висока енергийна ефективност. Дървото е материал, който се използва от хилядолетия наред на човечеството за направата на дома. Способността на дървото да акумулира слънчевата енергия прави изключително ценен при строителството си. Следователно, дървените къщи постигат по-високи резултати с значително по-тънка дебелина на стената. Ето ви изглед на фасадите. Насладете се на тези уникални, високоефективни и чудесни дома. Тук можем да видим вътрешни пространства, които дават усещането за свобода и хармония. Каквото искаме да постигнем при направата си на дом, най-важното е, че трябва да го направим с любов. Любов трябва да излиза от душата, разбира се. Трябва да можем да постигнем една къща, която е изпълнена с любов, хармония, пространство и магията на нашата. Благодаря ви за внимание.